Радвам се да чуя господата министри на транспорта на България и Гърция споделят и намеренията и проектите в тази насока и най-вече в частта на железопътния транспорт, който за нас като производител е особено важно. Бяха казани доста думи по отношение на иновации, индустриализация и аеропорта Драги в тази насока, необходимите инвестиции, допълнителен коментар по въпроса. Беше коментирано доста по отношение на намаляване на бюрокрацията, cutting red tape, беше споменал господин Караджов, също така министър Караджов протегна ръка към бизнеса по отношение на диалога и намаляване на административната тежест. Аз ще се фокусирам върху няколко по-прагматични проблема, предизвикателства пред бизнеса, в частност София, което смятам, че би повишило нивото на конкурентоспособност на българската икономика и българския бизнес в частност. Едната от темите беше започната до някъде от господин Соломон Песи с интересната картинка, която показва за Африка и Европа по отношение на демографията. Сега аз не знам дали това ще дойде от бързото увеличаване на населението в Африка или намаляването на населението в Европа, но ние усещаме тази тенденция вече в България по отношение на работната сила. Знаем, че застаряващото население и миграцията в последните години доведе до рязък спад на работната сила в България, което в някои случаи води до изключително увеличаване на растежа и повишаване на капацитета и производството на отделни компании, отделни включително индустрии в България. Система и това, което беше казано в това, аз няма да влизам в детайли по отношение на отделната система, но това, което ние виждаме като една голяма липса в България е така, че професионално обучение, най-вече в средния курс на образованието. За нас в последните години намирането на хора, задържането на таланти и мотивирането на младите е особено голям проблем, особено голяма трудност и намирането не само на обучени хора, на хора изобщо, персонал изобщо. И връщайки се обратно към образованието, това, което виждаме като голяма липса на пазара на труда, е квалифицирани кадри, които излизат от средният ешелон на образованието, средният курс. Липса на нашето професионално образование или дуално обучение, което виждаме доста от развитите икономики на Запад. Това е форма на обучение, при която младежите още на училищните скамейки се срещат с техните бъдещи преподаватели заедно с теоретичната подготовка в училище, така познатите ни придобиват много практически умения в реална бизнес среда. Така че това е нещо, което на нас конкретно като производител и даже тежката индустрия е много помогнало. Разбира се, проблемите с липса на персонала краткосрочно могат да бъдат решени с внос на такъв отвън. Това най-често се случва в България и при нас, най-вече в страни за Европейския съюз, което се остана непрекъснато с доста административни и бюрократични стъпки, с доста голяма неяснота, липса на прозрачност, липса на обратна връзка, допълнителни разходи. Включително така, че това е един апел към управляващите и за помощ в тази насока. Вторият сериозен проблем, който е също набрал тема, беше дискутирано доста от тази трибуна, но ще се позволя да още веднъж темата за енергията. Флуктуациите в цените на енергията, на които сме свидетели в последните години, са един сериозно предизвикателство пред бизнеса, по отношение на планиране, по отношение на предвидимостта, на поведението на цената, което е един от основните елементи на себестойността на световно производство. И от една страна колебанията в цените, които до известна степен са пазарен въпрос, бизнесът трябва да търси други начин, да балансира по някакъв начин с различни инструменти флуктуациите в цените. Има и други флуктуации на сигурност, които най-вероятно са свързани и с политическите в България. Но това е проблемът с липсата на адекватни и най-вече постоянни компенсаторни механизми, особено в частта на цените на метрологията. Знаем, че в България втората половина на миналата година отново имаше компенсации. Това беше повторение на компенсацията от преди години за цени на тока над определено ниво, в частност 180 мегаватт. Но също така наблюдаваме и несигурността, наближавайки края на годината, започването на
следващата година, колко те ще бъдат, как да планира, как да прави бюджет, как да планира себестойност, цени и прочее. Така че тази несигурност от една страна, която идва от страна на управляващите, и от друга страна от липсата на компенсаторни механизми, които ние виждаме доста по-сериозно засегнати в основните и развитите икономики в Европа, включително в нашата съседна Гърция. Това съвсем не поставя на равен удар с нашите конкуренти в Западна Европа. В Европа, в топ 2-3 в областта си, това наистина поставя доста затруднено положение и конкуренти си с колеги в Германия, Франция, Италия, където тези механизми, тези методики са доста по-добре развити, включително дългосрочно договаряне на цени. В България ние купуваме енергията, включително електричество и природен газ, да ни пред. Което съвсем не е така в развитите икономики, където може да бъде доста по-дългосрочно договаряне. И ако в България има такива, в частност някои от електрическите централи, те са много нарядко без никаква предвидимост, така че предвидимостта, особено в енергийните цените на енергията, е нещо ключово и важно за нас. Смятам, че това държи за всички други индустриални производители в България. Третата ключова тема, която аз съм отбелязал, е свързана с въпросите, свързани с индустриализацията и инвестициите. Да, за да имаме индустриализация, трябват инвестиции. За да имаме зелен преход, трябват инвестиции, по-сериозни. За да имаме например устойчивите практики и устойчивите методи за производство, трябват инвестиции. Някои от тези инвестиции са доста по-лесни, други са доста по-трудни, защото няма се повече хиляди. И тук смятаме, че ролята на държавата и Европа и Европейския съюз като цяло в подпомагането на този преход и част от тези инвестиции. По-конкретно визира на европейските фондове, които държавата тренира в България, изглежда има доста фондове в Европа, но за нас, за бизнеса и най-вече за индустрията, това се оказа една много трудна тема. Един труден момент, да ви кажем, в много случаи и каузата е невъзможност да влезе и да участваме в една или друга схема на фондове за финансиране на въпросни инвестиции. Това изисква доста административен капацитет, изисква доста опростяване на процедурите, където ние смятаме, че ролята на държавата може да е ключов фактор в подпомагането на бизнеса. И нещо, с което искам да завърша, вероятно това бяха предизвикателства и трудности пред нас, да споделя една конкретна възможност, която ние виждаме като производител и европейски инвеститор, особено произвежда из нас само 99% от производството си за Европа и други страни в света. Това са практиките за устойчиво развитие. Знам, че в последно време това звучи доста така модерно, в моменти може да звучи дори изтъкано, но искам да кажа, че ние сме в процес на експоненциално развитие на развиването на политики и прилагането на такива практики, включително в експоненциално развитие и кривата на инвестициите, които правим в тази насока, включително в частта на подобряване на условията на труд, безопасни условия на труд, особено важно, екология. Смятам, че такава линия на поведение трябва да предприеме всяка една компания, включително в България, защото това е пътя за привличане на инвестиции. Всички глобални инвеститори гледат положително в тази посока и не на последно място, споделяйки такива политики и практики, отваря врати към нови пазари и нови клиенти. Смея да кажа, че ние работим с един от най-сериозните в индустрията в Европа производители на индустриално оборудване, в автомобилен сектор и исканията и очакванията на нас са все по-високи и по-високи по отношение на прилагане на политики за устойчиво развитие, така работните и ESG политики. Така че това е, което мога да кажа, с да се повторих с някои от тези